Днес продължаваме издирването. Пак повтарям, ще бъдат включени всички институции, които и вчера участваха. Това са пожарна безопасност, агенцията по рибарство и аквакултура, община Бургас. Дрона също ще бъде вдигнат за облетяване на района. Насочваме се на места, които, които не са били проверени в езерото. Водолази също ще има включени. Ако някъде нещо има, както вчера намериха лодката, те веднага отидаха и обследваха района. Но не бяха открити там. Надявам се днес да имаме малко по-голям успех. В момента имаме информация там, само където са изчезнали, са намерили една мрежа. Но там, където е намерена лодката, в него район не са намерени мрежи. Обследва в работно положение. С водолази? Да, районът е обследван с водолази, от гражданска защита, но няма и следа към момента. От 1 ноември е забранен любителски риболов през тъмната част на денонощието. Само през светлата част на денонощието е разрешен извън периода на разрушителния период.